за това, както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта мина във всичките човеци, понеже всички се грешиха. Скъпи брати и сестри, нашето дневнодение непретенциозно изследва грехът в света, последиците от греха в света и възможността да се върнем при Бога. Така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Мир с Бога. Фраза, върху която трябва да се говори. Тук една личностна перспектива виждаме казаното от апостол Павел. Римляните, 5 глава. Това следва тази сутрин. Нови почертавания, нови удължения. Вече не съм избрал и изхващам се по време. Това да кажа, че трябва да се посвещаваме. Господи, вървя сред сенките и се страхува. Човекът не се нуждае даже от себе си. Ела, сине, сред моите рани и се моли. Голгота е мирът. И тъй оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос, посредством когото дочетете си текстовете, какво се случва чрез него. Голгота е мирът. Даже и в къпта. Детство. Татъцe бъде с всички нас. Въпреки че денето е кратко, нещата има максимално с нас в днешния